Затова го казвам със съжаление и си мисля, че по-скоро ще отидем на избори. На тези избори обаче, от сега го казвам, е време тези близо 70% български избиратели, които стояха в къщи, гледаха сир и се радваха на едни хора, които лющеха фъстъчки и на това как странни феномени са попаднали в българската политика и в българския парламент, този път да подходят сериозно и отговорност и действително да отидат да гласуват, като преди това седнат и за 5 минути попрочитат програмите, намеренията и заявките на политическите партии. Значи човек не си купува ютия машинка за бръснене, не си купува без да прочете все пак характеристиките, параметрите на този уред. Значи ние не можем да изберем нещо за 50 лева да си купим без да прочетеме за какво служи и каква може да бъде неговата употреба и какви са му характеристиките, неговия гаранционен срок, мощност и така нататък. А отиваме на избори без да сме прочели, без да сме се запознали с позицията на нито една от тези партии, всеки една от които претендира да ни управлява в следващите години. Тоест, това е безотговорно. Ние поверяваме съдбата си в ръцете на хора, които не познаваме, за които не знаем нищо. Това е български феномен, между другото. За съжаление, много негативен български феномен на избиратели.